като снимаш сега, искам да гледаш през монитора. Разбираш ли? Постоянно, без да пушиш цигарки, докато снимаш, без да гледаш не през камерата, ето както сега. Дори с мене, като говориш, искам да общуваш през мониторчето. Готови ли сме? Здравейте всички зрители, добре дошли в поредния епизод. Така, значи сега ще снимаме този F-150. Огромна машина. 1, 2, 3, 4, 5 метра и половина сигурно е. Само погледнете къде го свършва предния капак. На нивото на гърдите ми. Ако си мислите, че нещо, аз съм много дребничък, аз съм 1,80 м и това нещо е наистина огромно. Какво ще записваме днес, какво ще гледате? Еми, няма да правим ревю, защото всичките технически характеристики и така нататък, това всичкото вече толкова много хора са снимали, има го в интернет насякъде. Ще снимаме нещо, което да ми е интересно на мене. Аз за пръв път сега ще карам такава голяма американска кола. Е така се премести, за да покажем на драгите зрители. Нещо, което ми прави впечатление е, че имаме много голяма кола и би трябвало тук отзад да има място за да седнат хората. Обаче първото е, че този тип, ние сме виждали такива пикапи, имат с врати обикновени, нали? Обаче в случая имаме една така половинчата врата. Е, отделно всичкото изглежда супер пластмасово. Мисъл, доста пластмасово изглежда. Как да се качиме? Стъпиме на стъпенката. Оп. Оу. Не е пълноценен ред седалки. Така ли се правят ревютата на коли? Започва се от това как се седи отзад ми. Това според мен е тук най-интересното в момента. Може да се използват отзад седалките, но лично на мен такива решения не ми харесват. И това, че всичкото е пластмасово, ела го запиши. Ай видиме как да се качиме в... Всичкото е много пластмасово. Много голямо, масивно, обаче такова ефтинджос изглежда. Така ли са всичките американски коли? Така, къв двигател е това нещо? Би трябвало да е някакъв много голям, ама дайте да видим. Ох, мари, аз малко по навик, като от моята кола скочих, а тук съм доста, на доста по-високо. Как се отварят това? Има ли палче? Къде е палчето? Не, чакай сега, може би има нещо, което от тук трябва да дръпнеш, не. Може да е двойно дърпане. Абе, какво двойно дърпане? А, с двойно дърпане на ръчката ли бе? Дай пак. Не, не. Аз го виждам механизъма, е тука. Е, насам кара. Чакай малко, ето го. Настрани, ела. Е, така настрани трябва да го буташ. Къв двигател е това? Изглежда като супер малък двигател, обаче реално погледнато е в супер голямо купе. Не можеш да придобиеш реално представа. За какво става реч, за какво иде реч, но... Айде ще ви кажа, имам информация какъв е двигателът. 2,7. Толкова и каза, че. Как да затвориш капака без да се изцапаш? Значи нещо друго, което ми направи впечатление е, че тия всичките ламаринки, виж как, като затваряш вратата и тая другата врата подскача. Сега е ясно, защото нали, пантата е от тая страна, ама всичко изглежда някакво много голямо и много масивно, обаче като тръгнеш да го пипаш, да си играеш с него и защо си купуват нали, хората такива пикапи, за да могат да возят тук най-различни неща. Я да видим, тая врата е... доста тежка. Не знам, кой трябва да си? Фермер трябва да си. Тук в нашите условия такива коли, според мен, в Америка се използват, както тук се използват различни тип баничарки. В смисъл всичките тие строително-монтажни работници на различни фирми, които се возят с баничарки. В Америка се използват вместо баничарки е такива големи пикапи. Освен това се използват и от фермерите. И изобщо като цяло сега е в Америка модерно да караш
голям някакъв пикап или джип. Помните ли там, кои години бе? Аз бях малък още. Когато насякъде по филмите показваха как всички се движат там с лимузини и тогава най-газарското беше да караш, да се возиш в лимузина. В момента най-газарското е да си в някакъв Линкълн навигатор, примерно, или там какво още има голямо. GMC също имат едни големи такива. Абе, общо взето Америка, особено от южните щати, тия каубоите, където са, как се казва, Далас, сериала. Сещи се, как беше щата? Щата на каубоите. Тексас, да. Ако си в някакъв Тексас, сигурно всека първа кола ще бъде такъв пикап. Така, имаме теглич, квадратен теглич, което си е топ. Това как... Чуйте го. Това как ще дрънка по дупките, особено задното окачване, как е изпълнено? Дали е с ресори? Да. Снимал го. Виждаш ли ресора къде е? Товарна кола на... с какво да бъдете? Американските коли, особено тие, нали, това е работна кола. Тя трябва да бъде максимално простичка. И точно това ще да кажа, че ако е на ресори, а тя е на ресори, тие пластините, това нещо по дупките ще издава много приятен звук. Но имам така съмнение, че няма да е това единственото нещо, което ще издава звук при движение. Най-интересната част ще бъде шофирането на тая кола. За първ път се кача в американски автомобил, нали, който си е оригинално американски и толкова голям. Сега ще видим как се кара такава кола в града. Ще се опитаме да закараме една автомивка от тия с левчетата. Тя според мен изобщо няма се побере в бокса. Но ще се опитаме. И ще видим колко пари ще изхачиме, за да измием. Защото, както обикновено, сам с 2-3 левчета най-вероятно няма да може да минем толкова голяма кола. Мятайте се и да потеглям. Така, имаме супер огромни копчета. Два пъти по-големи от обикновените копчета. Покажи ги. Само огромни копчета са това според мене. Тук имаме още огромни копчета. Имаме тук... Какво е това? Супер много места за тук да си държиме някакви неща. Както и тук собственика си е напълнил. Имаме жабка, в която и аз мога да влезна вътре. Така. Аха. Това е все едно на автомат Калашников. Все едно зареждаш автомат Калашников. Чуваш ли звука, с който се премества? Чуваш как един метал се търка в друг и се удра? Мисъл, от една страна е хубаво да ти е здраво и масивно. Обати в света, където всичко е с врътки. Да. Добре. Включваме драйв. Знаеш на какво прилича? Прилича ми един... Сега не мога да ти кажа точно как е модела. Карал съм едно камионче такова с борт и много ми прилича усещането, все едно карам камиончето с борт, обаче онова е дизелово и някакъв малък дизелов двигател, докато това първо, че не го чуваш как работи, и второ, работи много добре. Усещаш, че имаш някаква мощност. Ето толкова много ме дразни, който... Между другото, въпреки че е с ресори, виж какво хубаво мекичко вози, а? Аз очаквах... Те са отзад, ама от задницата, като ти е празна, като не е натоварена, по принцип е така, подскачат. Затова на такива коли е много по... удобно да... Мисля, по-комфортно да ги караш, когато си товарен. А в случая ние сме празни. Доста е странно като усещане. Защото усещаш, че си в много голяма кола. А ние сега трябва да пресечем булеварда и реално като тръгнем да излизаме, ние ще затворим и трите ленти. Добре, дай ще тръгнем надясно и просто там някъде ще обърнем. Не ми се иска да рискуваме точно тук да правиме. Движим се и имам чувството, че вземаме лента и половина в момента.
това в тясна уличка да се забиеш, ако не знаеш хубаво габаритите и си до там. Защото нито назад, нито напред, като клин просто ще влезнеш. Обикновено, нали, се казва, че за да решиш дали една кола е за тебе или не е за тебе, нали, трябва да я покараш малко, да свикнеш с нея, да видиш какво, що, как. Аз още от сега мога да ти кажа, че толкова голяма кола не ми харесва. Може би това има общо все пак с размера на мъжкото достоинство. Може би не ми трябва чак толкова голяма кола. Няма за какво да компенсирам. Доста смесено. От една страна си много голям, обаче от друга страна пък просто си караш, все едно си караш нормална кола. Седиш значително по-високо от където и да било. Обаче тия завои, всеки път тези завои, това е... Всеки път... Ето, чак се мръдна, видели го смерти, да се че се отмести? Нормално, я щех да се отместа. Не виждам, там имаше колчета. Искаш ли да слезна? Не, стой. Стой, правиме опит в... В реални условия, така. Не го оцелих. Колчетата май се далече, а? Пак няма влезна. Няма влезна. Сега ще издима коментари. Това не е шофьор. То му паркира. Не става за нищо. Да, така е, прави сте. Така. Дали ще влезна сега цялата в бокса? Е много интересно. Дали ще може да събереме? Там вече бокса свършва. А трябва и да се върнем после. Дай да ходим да измием. Установихме, че в Пловдив два пъти повече време имаш да си миниш колата. Мисъл, 180 секунди ли каза, че? Май толкова пиш. Мисъл, това е два пъти колкото в София. То с 2 лева почти измих цялата кола. Това, ако бяхме на някаква софийска такава за левче, вече левчето по 2 лева се слага, вече бяхме изкачили поне 6 лева до този момент. Измихме колата, значително по-добре изглежда чиста. В мисъл, каквото и да е голямо и черно на лъскави хромирани джанти, ще изглежда много яко, като е чисто. Въпросът е сега да успеем да се доберем обратно до базата и да ви запиша един финал. Значи, за един хубав тест наистина ти трябва да поживееш малко с една кола, за да видиш доколко ти допадат, за да и разбереш всичките плюсове и минуси. Тие тук 20 минути, където я карам, естествено, че не са достатъчни, но да ви кажа честно, не ми се иска и да я карам още много повече. И сега, като пристигнем, ще ви обясня защо. Оп! Така, много по-добре изглежда колата, въпреки че май не съм я измил много хубаво. Както и да е. Значи, какво мога да ви кажа за този автомобил? Лично според мен това е
Нали знаете как си говорихме в началото на видеото, че разни фермери и така нататък в Америка ги използват, че са вместо баничарките, еми много прилича. По усещането, което имаш вътре в колата, от качеството на пластмасата, от качеството на това как всичко е направено и с какъв звук работи, наистина много създава впечатление на работа на автомобил. И може би в рамките на Америка за работа на автомобил е идеален. В рамките на България за работа на автомобил обаче по-скоро ще си вземеш някаква баничарка или ако ти трябва нещо по-голямо, ще си вземеш бус. Такъв е пазара тук, такъв е пазара там. По мое лично субективно мнение, човека, който кара такава кола в България, я кара само заради газарията, защото лично аз не виждам практична гледна точка за купуването на такава кола, но пък може да греша, най-вероятно е така и вие ще ми обясните отдолу в коментарите, че не съм прав. Благодаря, че гледахте това видео до края. Ще се видим в следващия епизод. Чао! Ако вие искате да карате такава голяма американска кола, може да се обърнете към USA Auto. Отдолу под видеото ще има всички линкове как да се свържете с тях. Сайт, Instagram, TikTok, Facebook, телефон.